Здравейте, аз съм Мария и днес ще ви прочета стихотворението "Вранче с юрганче" от Радой Киров. Едно мъничко вранче казало: "Мамо, купи ми юрганче", а неговата майчица Врана била много добра и разбрана. Тя никак не се нацупила, а веднага юрганче му купила. Много се зарадвало вранчето, завило се веднага с юрганчето, а другите вранчета отдясно, отляво минавали и му викали: "Браво, черно вранче под бяло юрганче!" С юрганчето вранчето все се завивало, без него не лягало и не заспивало, под него даже и главата си крило, ала нито се къпело, нито се мило. Затова след време тука направо другите вранчета викали: "Браво, черно вранче под черно юрганче!" Край.